искаш ефтини игри и Steam кодове? Kinguin, това е твоето място. С промокод разгромител 3% отстъпка. Така помагаш на мен и канала ми. И така, здравейте хора, аз съм Разгромител БГ и днес ще направя един сатира клип, за което много се извинявам, но просто не можа да се задържа. Просто този клип е ужасен. Не хейтя момичето, но просто искам да видите нейните грешки, това, което прави, защото просто мисля, че е доста лигаво. Та сега ще ви пусна клипа. Така, почваме. Хора, не искам да я хейтя, не искам нищо, просто искам да видите какво прави тя в своите клипове. Пускам ви. Еми, то така е, като повториш 100 пъти проблемите на момичета. Хора, между другото да добавя. Аз сам като си отворя гардероба, дреха. Взимам, оп, слагам, готово. Иди. Не знам за вас, ама момчетата сме така. Защо по дяволите си доближаваш толкова много камерата до лицето? И това, защо си слагаш червен молив? Аз до сега не съм виждал никой да си слага такова нещо. Не съм много запознат с това, но майка ми, когато се гримира, не да си слага с черно. Вау. What the fuck, guys? Да продължим. Да, и между другото, качеството ти е 480p. Браво на теб. Между другото, опитах да го дигна, но не стана. Максимум е 480p. Идеална камера. Имаш около 500 съба, не можеш да си позволиш камера. Браво. Какво? Какво? Я сега този момент. Еми хора, то... Да. И аз я разбирам до някъде, защото като си игра на компетка на CS и като ми спрат тока, и аз съм full rage и направо не изглеждам така, не знам как изглеждам. Още на път съм да потроша всичко. Да продължаваме. Отмятаме косата, навиваме. Навиваме още веднъж и връзваме. Хора, не знам да се смея ли, да плача ли. Хора, просто не мога. Как може това да го правите на клип? Не знам, просто не знам как може да го правите това на клип. Вие да се правите, че ревете и то толкова жалко. Направо не знам как може. Защо трябва ми троите живота така, хора? Защо? Деспасито, гайс. Тази доста нашумяла песен. Кой не я слуша?
Между другото, не знам отдолу дали виждате това надписче, обаче ми направи впечатление, че когато изпише надписа, след това директно се маха. Какъв е смисъла? Как ще го прочетем? Но явно като не знаеш как да едитваш хубаво клипове. Така е. Изглежда ми интересно. А през това време, както виждате, хора, вратата се отваря и някой влиза в стаята. Обаче се вижда, че снима клип и оп, отваряме. Видяхте ли кой мина? Ще върна малко. Опа. Това тук няма да го видите. Ще няма да върна. Тук. Оп. Ще го има това в кръгче. Точно тук. Между другото, защо не го изрежеш това? Добре, хора, това ще бъде и от мен. Не исках да хейтя момичето, просто ти трябваше, виждате тя какво правеше. За това просто няма да оставя линк в описанието за канала й, дори няма да видите канала й. Само може да видите описанието, съжалявам, хора. Заглавието на клипа, с което може да потърсите канала. Повече не давам. Не искам да я хейтя, не разбирайте погрешно, просто искам да разбера своите грешки. Защото просто това, което прави, особено това как реве, направо ми стана лошо и как се навива косата, просто хора, това е пълен ясен фавор. Пълен шит. Не знам за вас, вие какво ще кажете. Не ме хейтете, моля ви, не съм виновен, че просто има хора, които правят това. Моля ви, ако си решите да снимате клип, или поне да снимате, да сте влогър и да правите някакъв клип, моля ви, гледайте да не е като този. Добре, хора, това ще бъде от мен. Аз съм Разгромител БГ. Не забравяйте да се събнете, да оставите по един лайк, да коментирате, да кажете дали искате да правя още такива клипове, макар че съм сигурен, че на вас няма да ви харесат, понеже аз тук хейтя момичето, макар което не е вярно, просто е градивна критика, така да го кажем. И чао, хора!